Здравейте, момчета и момчета, това е епизод 2 от този канал. Именно Browser Games, The Horror Game. Така, това е една доста готина игра. Нали, аз за първи път, не за втори път ще играя, за трети даже може би, не помня. Но е готина. Така, ето го линка, ще го има в описанието. Искам да... Кой искам? Да започвам. Добре, нека започвам. Play game. Така. Това е един от игрите, кое се търси повече или кое е по-известно. Така. Петра, New Year's Eve. Петра има 300 000 и една тъй, според мен ще е това. Не, искам да видя. Да! Къде си? Мики Фолей. Или Мики Фолей ще е по-известен. Нали? Ай, човек, това е певец, това е някакво тъпо шампанско. Аре, стига и... American Beauty. Да. Моля те, кажи. Не. Да, естествено. Това го знам. Много хора играят. Естествено 6 милиона. Palm Islands. Това, ако е остров, е много красиво, така че няма да е това. Няма да е. Не, защо да отидем на почивка и да се забим да играем карти? Те самички да си играем карти. Играем! Palm Islands, United Arab Emirates. Това е също много красиво, обаче това е много по-красиво. Но, щом така смятат хората, нали? Уелс Фарго. Какво е това? Сигурно ще е повече, не знам. Мона Лиза. Не, няма да е Мона Лиза. Чудо си човек, тя даже милион няма, вау. Ралф Емили ще. Ще ме е това така. Добре, дай пак йога или протеин шейкс. Това па не дава мускули. Аз съм сигурен, че... Не, йогата е! Това... How to be happy. Мухамед Али. Това съм качвал. Нали? Мисля съм, че е по-малко. Вау. Сайлинг Батман. Сайлинга трябва да е по-известен. Добре, човек, ти значи искаш да се биш пак при телевизора и да гледаш тъпи детски, отколко да излезеш да караш колело. Абе, човек, какви хора сте, бе? Абе, баси ми работата, смисъл, аз това не мога да разбера. Solar Panels, банка в Америка. Естествено, General Electric. Вау, Супербол. Защото 1 милион би трябвало да е повече. Yes. GFK. По-известен, нали? Естествено, не, сега. Селена Гомес. Селена Гомес е много по-известна. Плуто. Това е много малка планета. Ма пак е тя известна, човек. Лад. Макао. Аре, ти тъкмо направих с едно повече. Това е. По-надгоро съм един Rainforest. Това е, нали? Ето, отиди на почивка, не са хабитка. Yes, познах. Джордан. Това е много яко. Кой не би искал тук вместо да борите с парички? PayPal е. Кой не използва PayPal? 24 000. Милиона. Майка, това просто... Сега, ако е хайер, аз съм... Не. Първо да поръча, това е гей. Гей парад. 2 милиона! Мадър Териза. Трябва да е по-известно от гейовете. Ви гейове ли сте, бе? Как се лашкаш кимбака, човек, направо... Дай, това шким бе. Чуди. Малко човек. Фейт нещо. Той е много известен. Ето е много известен, затова според мен ще е този.
Да, 90 000 на 6 000. Уебсайт. Не, повече. А, не, добре. Аре. Rose Bowl. Аз дори не знам какво е това. Bahama Gardens. Бахай, това са най-красивите градини в света, така мисля аз. Така мисля, не. Най-красивите според мене. Или най-големите бяха, не помня. Но е повече, определено ще е повече. Стига бе, човек. Бара Симпсън лоско. Симпсън. Сам какво не гледа Симпсън. Масая Мара. Добре. Попая моряка или премиерът, който е лошо, затова не го извел съм късно се. Попая моряка. Сега ми кажи, че ако това победи, вие просто не сте хора. Уй, Кеча. Не, Кеча е по-неизвестен. What? Това не е също. Просеко. Photoshop. По-известен. Кой не ползва Photoshop в днешно време? Петър Кай. Yes. Още. Бира. Кой не харесва бира, човек? Абсти, кой не харесва бира? Дели. Дели, тя по-известен. Нали? Yes! 8. Ники Минаш определено. Защото това те... Няма да намаряли. Така. Понеже преди малко играх, нали, същото ми западна точно и това и знам, че това ще е по-слабо, защото е 1 милион. Да, аз го играх. Обаче тази врат, това е кучка. Герман Шепард. Yes. Дейр Хенри, тук му ще е по-известен от едно куче. Добре. Дай 5! Това така, да сме самотни. Forever alone, never get together. Диабет. Дженнифър Лопес. Fucking kidding me. Икеа е много известна, 24 000. Не 30, даже ако играх това да ги писапа. Тунисия, не се случи, че е по-неизвестна. 30 милиона човек. Баси. Юпитер ще е по-известен. Вау! Джейзи. Битрабол. Да. Това. What? Бумчки, бум, дай, буги, дай, това направо. Вау. Уейн Оруни, това е един много известен футболист, обаче няма да е толкова. За жалост. Така предположих, че вярвам да ида. Ювентус, много Ювентус е чубот ли си човек? Са от най-добрия отбор в Италия, в България. Съвремен. Малко вода. Джон Сина! Хомър Симпсън. Не е по-известен. PayPal. Пак казвам, кой не ползва PayPal. ПТС съм прас. Не. Шума толкова, значи това не е по-известен. Пакман. Това е много стара игричка. Да, трябваше по-известно от това! Се объркал, тук за тази. Да. Луис Суарес, то с дед Хапи. Хапи. Хапи, ама има доста добри голове. Сангрия. Не, няма да е. Карл Марксън, Амстердам. Как може да чуете? Триатлон. Това е боец. Няма е толкова, да. Ако е също. Аллах Акбар! What? Аллах Акбар!
Добре. Стоп. Плиз, стоп. Бара по-известно. Ай, кажи кое слушам. Кече 20 000, май, а не 11. Никола Тесла. Не, няма толкова. Що мислиш, що ке човек? Брикалиар. Не, няма да. Това беше всичко. Това назвах Ендърфатова и... Да. Чай да го рефрешна. Ето това трябва да ви излезе. Добре, и чао.